8:30 и е време да ходя на изпит. Не съм ставал толкова рано, може би предния петък бях на изпит. Когато хората кажат, че има 2-3 изпита и се оплакват от това, аз имам 7, така че в момента съм на 4-ти от 7-те изпити и нека да видим как ще стане това. Дали ще изкараме 6 или ще не скъсат. Сега ще се обадим на Калин да видим защо той не идва. Затвори ми. Значи би трябвало сега да дойде. Днес ще документираме как ще се явим на изпит и ще изкараме шестици. Боли ме сърцето, като видя такова нещо. Хора, поддържайте си колите. Не е чак толкова пари. Здравей! Как мина изпита? Кажи. Много добре винаги. И моя мина добре. Имаме 6. Всички имаме 6. Имаме микрофон, спокойно. Какво правиш? Кажи как се чувстваш в България? Много добре се чувствам. Може да гледаш. Ти си интервю. Аз съм интервю. Браво! Искам да ти пожелая да станеш много добър блогер. И след успешно си ти изпит, сега ще отидем на анкълчето малко да хапнем. И после, тъй като времето е много лошо, ще отидем в къщетворката да почиваме малко там. Малко. Сега след изпитно, след като взехме всичките оценките, ще хапнем малко Uncle G. Часът е вече 11. Аз свърших изпитите, свършихме почетката и отиваме на работа, защото трябва да се работи. Няма как. Чао!